на софтуни Call Forward 2014. Преди няколко месеца бях на една така импровизирана конференция, където се бяхме събрали някакви хора, ето искахме не само много да пиме, а и много да си говорим за технологии. И тогава ми хрумна идеята, защо не си направим една наша конференция, където да съберем цялото уни и да... и същите работи. Готини лекции, готини презентатори, да се вземе едно хотелче и така нататък. И тогава си викам, ако съберем 50 човека, ще си го направим. В началото си мислихме, дай сега ще видим къде мога да ни дадат най-хубава цена на хотел. После как може да привлечем лектори. В началото даже и лекторите трябваше да си плащат сами собствения престой, за да дойдат и да ви подарят някои знания. Обаче после идеята еволюира. Записахме се не 50 човека, ами както виждате 180, което надмина всичките ни очаквания. За лекторите беше много трудно, защото имаше както винаги повече кандидати, отколкото възможност да ги включим. Опитахме се да направим разнообразна програма, не просто да седнем и да си говорим за технологии, а сме вкарали малко веб дизайн, малко search engine оптимизации, малко блогинг, WordPress, т.е. неща, които са, да кажем, по-меката страна на технологичния сектор. И след това ще продължим с по-твърдата страна, именно ще има и желязо, в смисъл embedded системи, ще има и неща като мобилни приложения и неща като web development и база данни. Програмата сигурно сте я виждали, има я при вас. Единственото разместване, което ще правим, е следното. Тук има една лекция за басейна. Оценихме, че ако изпиете по 4 бири, има шанс да повърнете злобно в басейна. Това е много опасно, ще имаме проблеми с хотела. И затова в 12.40 се местим към басейна преди... Да, нещо. Прекъсна ли нещо? Няма до 4. Да, идеята е, че преди обяда е басейн. За да може първо да избасенем и който има да повръща, нали, да го прави след това, а не басейн. Защото не знам дали разбрахте, обаче един лектор го няма, а вчера пихме заедно с него. Но аз обаче технически направих една пауза, пушчим извън на телефона и отплющях. Другото интересно нещо, което искам да ви кажа е, че имаме Lightning Talks. Не знам дали всички знаят какво е това. Това са, когато участниците от конференцията стават самите те лектори. Всеки от вас може да се запише. Ето тук е. Имаше вчера даже по мастерче. Не знам къде ги става. Със е това. Значи пишем се първа тема, втора тема, трета тема и така доколкото стигнем. Ако става твърде много, ще ги продължим утре. Условието е с таймер до 5 минути и като свършат 5 минути, ти дърпаме кабела и почва следващия файл. Тук има HDMI, ако някой е на Vega, ще му мислим. Това са Lightning Talk-овете. Значи, нещо на произволна тема е все пак да е нещо около нашето комьюнити, което сме се събрали, нали? Защото ако говорите за вафлите в Боровец и, нали, проблемите там, може и да не е интересно всичко. Записвайте се там по всяко време. Как сме организирали нещата, всички темички по 40 минути, ориентировачно, 10 минути за въпроси и 10 минути за фас кафе, кой там какво прави. Разбира се, не почнахме на време, очаквано беше, но аз мисля да млъквам и да... Всъщност, имате ли въпроси първо? Нямате въпроси. Почти всички сме, тъй като гледам само 40 баджа има на гишето все още. Тоест хората са равнобудни. Някои правихме гимнастика в 8.05 и беше и затова имаме толкова нова енергия. Добре, ами приканвам колегата за WordPress Коко, защото другият колега Кристалин чакаме. Така че има разместване. Колко имаш ли всичко необходимо? Спирай.